Бих искал да ви покажа трите различни метода, които може да използвате за нанасянето на нашия байц. Трите инструмента, които съм приготвил тук, това са обикновена гъбичка за миене на чинии, обикновен парцал и, разбира се, четка. Колкото е по-хубава четката, толкова по-добре се работи с нея. Ще започна с четката, защото това е с което повечето хора са запознати. Няма нищо различно или необичайно при използването на четка. Нанасяте първо на цялата желана повърхност и след това разнасяте с четката, така че да премахнете всякакви следи от четката. Точно в това се явява неудобството на използване на четка. С нея се работи бързо, но трябва да се борите с следите от четката. Това е нещо, което като цяло е досадно и се елиминира при използването на другите два инструмента за нанасяне на байц. Ще ви покажа с обикновен парцал. На мен лично използването на гъбичката ми е предпочитания метод, но с цел демонстрация ще покажа как се нанася и с обикновен парцал. Сега ще забележите разликата, че при нанасянето с четка се получава доста по-тъмен цвят. Причината е, че парцала едновременно нанася, но и забърсва. Това, което получавате с парцал, че това ви позволява да получите по-светъл тон. Съответно, байц се използва по-икономично, но получавате по-светъл тон на съответния цвят байц, който сте решили да използвате. Това, което се получава при парцала, забърсвайки, той забърсва и всякакви следи от мазанки. В случая, понеже съм ограничен между две повърхности, е малко по-трудно това забърсване да стигне до края, защото трябва да пазя тази част чиста. Ето вижте разлика между нанасянето с четка на абсолютно еднаква повърхност и нанасянето с парцал. С парцала се получава възможно най-светлия тон, защото парцала едновременно нанася и забърсва. Предимството на това нещо е, че дори хора, които нямат абсолютно никакъв опит с боядисване или с нанасене на финиш за дърво или нанасене на байц, могат да постигнат прекрасни резултати без никакви мазанки и стечки, защото парцала обира и забърсва всичко. Докато при четката човек трябва да се бори с следите от четката, трябва да може да ги отстрани с самата четка, което взема повече време и е трудоемко. Но същевременно виждате колко по-наситен тон. Това е също много по-икономичен метод и другото, което е тук байца съхне много по-бързо. Буквално след няколко минути, 5 минути, 10 минути това ще изсъхне, докато ще има нужда от малко повече. И накрая ще ви покажа метода, който ние използваме най-много. Това е с гъбичка. Хубавото на гъбичката е, че тя може да отнема, да отдава байц, но също и да отнема. Като се натисне, тя отдава. Ако не се стиска гъбичката по време на обработка на повърхността, тя отнема. Ето, виждате, че с гъбичката мога да получа абсолютно същия ефект, който получавам с парцала или с четката. В зависимост какво целя. Но отново, предимството при гъбичката е забърсването. Тоест, забърсването може да се постигне могат да се отстранят следите от нанасянето на байца чрез забърсване. Но понеже гъбичката има някаква структура, за разлика от парцала, тя също може да остави следи подобни на четката. И има нужда от малко по-голямо забърсване. Тоест малко повече време за забърсване на тези следи. Разбира се, след като сме нанесли с четка или с гъбичка, може да минем с парцал и да забършим, което ще изсветли нанесения цвят. Сега, това, което е интересно тук,
може да погледнете. Един и същ байц, един и същ материал, получаваме 3 различни цвята, в зависимост от метода на нанасене. По този начин, купувайте си само един единствен цвят, вие може да постигнете различни тонове. Също така, ако нанеса втора ръка, това ще потъмни допълнително първата ръка. И виждате колко много тонове, ако добавим и втора ръка тук, по същия метод, ще получим общо 6 тона на един и същ цвят. Това е голямо богатство, защото този байц позволява забърсване, позволява работа с парцал, позволява работа с гъбичка. При него няма никакви опасения от това, че може да ви залепне парцала, да падне косъм, той да залепне, както е при другите байцове, които са на акрилна или алкидна основа, при която се използват смоли, които са с много силно лепливо вещество и там всякакъв прах, всякакви косъмчета, всяко нещо, което попадне, съответно то остава и не може да бъде отстранено. Или може да бъде отстранено с помощта на нараняване на повърхността. Докато тук, ето след като е дръпнал малко боята, аз с четката мога да мина и да премахна още малко от останалите следи от четката. Когато вече повърхността е малко по-суха. Но виждате как с 3 различни инструмента, един и същ байч, получихме различни тонове. Това е изключително разнообразен и богат начин да получите повече, отколкото може да получите иначе. Получавате реално различни цветове. И другото, което е, ако искате още повече разнообразие да го направите, байца може да се разреди допълнително с вода и да получите още по-светъл тон.